Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с новините по света и у нас в 9. Новият служебен кабинет влезе в правомощията си. Още след приемането на властта беше поискана смяна на главния секретар на МВР Живко Коцев. В писмото до държавния глава не са посочени мотиви. Миналия четвъртък той подаде оставка и после я оттегли. На брифинг заедно с бившия премиер Николай Денков той се обоснова с натиск от страна на вътрешния министър Калин Стоянов. Очаква се днес да встъпи в длъжност и новия шеф на митниците, заместник директорът на НАП Георги Димов, беше назначен на мястото на арестуваната заради участие в организирана престъпна група за контрабанда Петя Банкова. Това стана часове след като Людмила Петкова зае поста финансов министър. Заводът в Кърнобат остава затворен, след като отново постъпиха сигнали за изтичане на опасен газ в северната промишлена зона на града. 6 жени, работещи в кабелния завод, потърсиха вчера медицинска помощ. На този етап проверките показват, че изтичането идва от канализационната система, която е много стара, но няма замърсяване на река Мочурица. Сигналите се проверяват от прокуратурата. Направихме изпитания, проби на връзките на канализационните шахти на територията, за да установим откъде идват, биха могли да идват тези вещества. Имаме представа за посоката. Слава Богу, нямаме изтичане в река Мочурица. Наложили сме възбрана да се ползват канализационните системи, за да няма такова изтичане и за напред, докато не се установи източника на втичането на тези вещества. За общината, извън територията на това предприятие и на оная шахта, която е на 50 метра зад нас, няма абсолютно никаква опасност за населението. Газа е летлив и ако го има изобщо, то е в много ниски концентрации и се изпарява. Остават неизвестни причините за пожара, който избухна в универсална зала в Скопие, която е подарена от България през 1963 година и е копия на сградата на изгорелия през 1983 Софийски цирк. 9 противопожарни автомобили гасиха огъня вчера. Жителите на града с невярващи очи наблюдаваха как огнени пламъци поглъщат сградата, която е в ремонт. Задържани са 3 строителни работници, които по време на пожара са изпълнявали работни задачи и се предприемат мерки за изясняване на случая. Инцидентът стана в хода на предизборна кампания за президентски и парламентарни избори в Република Северна Македония. От ВМРО, ДПМНЕ обвиниха за случилото се управляващите Социал-демократичния съюз на Македония и Албанския демократичен съюз за интеграция. На мястото на инцидента пристигнаха министърът на културата Бисера Костадиновска-Стойчевска и менеджера на компанията, отговарящ за реконструкцията на универсална зала. У Глобала беше само един инженер ван салата, во низините канцеларии и имавме чувар и двайца работници, кои што денеска немавме никакви интервенции, седеле на работното место. Прв момент, од нигде никаде предпоставуваме дека е дали стар кабел, дали не можеме да знаеме. Апелирам за брзо расчистување за кои се причините, за пожар што се случил и апелирам на тоа да не се шират спекулации, нема жртви, нема починати лица. Целиот објект беше празен. Направена е материјална штета, која што најбрзо ќе се утврди колкава е таа штета и ќе се пред да се продолжи со градба. Универсалната зала в Скопје винаги е била обект на политически дразги на ниво местна и централна власт, каза в денят започва Атанас Величков, главен редактор на сайта Трибуна. Залата от години се ремонтира. Той смята, че версията стар кабел да е причина за пожара е недостоверна. Старите кабли в Македония станаха редовно оправдание. За съжаление, имаше преди един трагичен инцидент в болницата в Тетово, където отново стар кабел беше причина за тогава загинаха много хора.
Американският президент Джо Байден нарече грешка действията на израелския премиер Бенямин Нетаняху. В интервю за испанска телевизия Байден заяви, че Израел трябва да се договори за примирие, продължаващо между 6 и 8 седмици и да осигури пълен достъп до храна и медикаменти на палестинците. Съединените щати заявиха, че Израел все още не е представил убедителен план за защита на цивилното население в случай на сухопътно нападение в град Рафа в ивицата Газа. Съветникът на националната сигурност на американския президент Джо Байден Джейк Съливан заяви, че широкомащабна сухопътна атака в Рафа е погрешна и обсъждало алтернативи с Израел. Въпреки това, в началото на седмицата израелския премиер Бенямин Нетаняху обяви, че операция ще има и датата вече определена. В Египет продължават преговорите за постигане на примирие. От групировката Хамас отхвърлиха израелско предложение с аргумента, че то не отговаря на палестинските искания. Сега следва прогноза за времето с Павлета Терзийска. Следващата емисия новини в 12. Желая ви хубав ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.